Замислил ли си се колко често Вселената ти изпраща малки знаци, които сякаш идват точно на време? Това са синхроничностите. Онези неочаквани съвпадения, които ни напомнят, че сме на правилния път и че всичко е свързано. Понякога срещаме точно човека, от когото имаме нужда, или виждаме повтарящо се число, което сякаш носи лично послание. В такива моменти усещаме подкрепа и вяра, че не сме сами, а сме част от по-голям замисъл. Когато сме осъзнати и отворени към тези малки чудеса, животът става по-лек и вдъхновяващ. Синхроничностите ни учат да се доверяваме на интуицията си и да следваме своето усещане за посока. Те ни показват, че всяка среща и събитие имат смисъл, дори и ако не го разбираме веднага. Позволи си да забелязваш знаците около себе си и ще откриеш, че Вселената винаги намира начин да ти проговори. Признателна съм ти за подкрепата и ще се радвам да се абонираш, за да създаваме още вдъхновяващи срещи. С обич, Зорница Сребрева.